Защита от домашно насилие чрез съда. Ако вие, ваш близък или познат е засегнат от домашно насилие, имате нужда да знаете възможностите за защита. Много често пострадалите се чудят към кого да се обърнат, за да получат подкрепа и защита. Съдът е органът, който издава заповедта за незабавна защита. Съда се подава сезираща молба в срок до 3 месеца от акта на домашно насилие, освен ако това е обективно невъзможно, но не по-късно от 6 месеца. В полицията се подава жалба срещу извършителя на насилие по наказателния кодекс. Кой може да внесе молбата в съда? Пострадалото лице, ако е навършило 14 годишна възраст. Брат, сестра или лице, което е в родство по права линия с пострадалото лице, майка, баща, баба, дядо. Настойникът или попечителят на пострадалото лице. Лицето, на което са възложени грижи за детето, или лицето, на което детето е поверено. Директорът на дирекция социално подпомагане, когато пострадалото лице е дете, когато пострадалото лице е в безпомощно състояние вследствие на тежко увреждане или заболяване, старост, поставено под запрещение. Когато пострадалото лице не може да се защити поради безпомощно състояние или зависимост от извършителя, производството може да се образува и по искане на прокурора. В случаите, когато пострадалото лице е непълнолетно, поставено е под запрещение или е в безпомощно състояние вследствие на тежко увреждане, заболяване или старост, съдът може да вземе решение за предоставяне на правна помощ по реда на Закона за правната помощ. Срещу кого може да се потърси защита от домашно насилие? Защита от домашно насилие може да се потърси срещу съпруг или бивш съпруг, срещу лице, с което се намирате или сте били в фактическо съпружеско съжителство или в интимна връзка. Срещу лице, от което имате дете. Може да потърсите защита и срещу родител или дете, срещу брат, сестра, леля, чичо или първи братовчет. Защита може да потърсите и срещу лице, с което се намирате или сте били в родство по сватовство, съпружеско съжителство, интимна връзка до 3-та степен включително. Защита може да потърсите и срещу настойник, попечител, лице, на което са възложени грижи за детето, или срещу лице, на което детето е поверено. Защита може да потърсите и срещу лице, с което родителят се намира или е бил в фактическо съпружеско съжителство или в интимна връзка. Какво трябва да съдържа молбата за защита от домашно насилие? 3 имена на пострадалото лице. Адрес по лична карта, като може да се посочи и друг адрес, на който лицето пребивава. Единен граждански номер на пострадалото лице. Имената, единен граждански номер и настоящия адрес на извършителя или адреса, на който може да бъде призован. Телефон на извършителя. Данни за семейна, родствена или фактическа връзка между пострадалото лице и извършителя. Дата и място на извършеното насилие. Начинът и всички обстоятелства за извършеното домашно насилие. Молбата завършва с подпис. Какво е необходимо да се приложи към молбата за защита? Към молбата за защита се прилага декларация по член 9 алинея 3
за извършения акт на домашно насилие. Тя се подава от молителя и трябва да съдържа данни за извършителя, описание на акта на насилие, документи, ако молителя разполага с такива, като удостоверение за раждане, удостоверение за сключен граждански брак, амбулаторен лист от преглед при лекар или съдебно медицинско удостоверение, предупредителен протокол от посещение на полиция по член 65 Закона за МВР. Какво да очакваме? При данни за пряка непосредствена или последваща опасност за живота и здравето на пострадалото лице, Районният съд в закрито заседание издава заповед за незабавна защита в срок до 24 часа от получаването на молбата. Заповедта подлежи на незабавно изпълнение. В срок не по-късно от 1 месец съдът насрочва открито съдебно заседание, като изпраща на ответника препис от молбата с приложенията и му съобщава, че има задължение да представи доказателства. При разглеждане на молбата съдът не приканва страните към спогодба и не ги напътва към медиация. При постановяване на решението и индивидуализиране на мерките за защита, съдът взема предвид актовете на насилие и преди датата на инцидента, като за това извършва оценка на риска по методика, определена в правилника за прилагане на Закона за защита от домашно насилие. Какви са мерките за защита от домашно насилие? Задължаване на извършителя да се въздържа от извършване на насилие. Отстраняване на извършителя от съвместното обитавано жилище. Забрана на извършителя да приближава пострадалото лице или жилището, местоработата и местата за социални контакти. Забрана на извършителя да осъществява контакт с пострадалото лице под каквато и да е било форма. Временно определяне на местоживеенето на детето при пострадалия родител или при родителя, който не е извършил насилие. Задължаване на извършителя на насилие да посещава специализирани програми за преодоляване на агресията и справяне с гнева. Насочване на пострадалите деца към специализирани услуги. Насочване на пострадалите лица към специализирани услуги за защита, помощ и подкрепа. Срокът на мерките за защита от домашно насилие е от 3 до 18 месеца. Съдът може да постанови като защитна мярка режимът на лични отношения, определен по реда на Семейния кодекс, между детето и родителя, извършител на домашно насилие, да се осъществява в защитена среда, специализирана услуга или социална услуга. Решението на съда със заповедта за защита се връчва на извършителя и на пострадалото лице от районния полицейски инспектор. От този момент нататък нарушаването на заповедта представлява престъпление по член 296, алинея 1 от Наказателния кодекс. За всяко нарушение се сигнализира единен европейски номер 112. Винаги може да позвъните и на 0800 1 8676, национална телефонна линия за пострадали от насилие.